След решение на Върховният административен съд, регионалната инспекция по околната среда и водите във Варна отново ще разглежда предложението за добив на газ на 4 терена в община Генерал Тошево, съобщиха от контролният орган. Магистратите постановиха, че Рио не са спазили административните процедури и инвестиционното намерение трябва да бъде разгледано отново. То включва сундиране в 4 участъка в Добруджа – Рогозина, Чернооково, Калина и Рогозина Изток. Възложител е Росгеоком В изпълнение на влезлия в сила 7 акт – предстои провеждането на административна процедура съгласно мотивите на административните съдии, съобщиха от Риосе Веварна. От институцията уточняват, че добив на газ може да започне единствено след провеждане и положителна оценка на процедурите по въздействие върху околната среда и издаване на съответният документ. Идеята за добив на газ в четирите участъка в община Генерал Тошево срещна силна съпротива от местната общност, която изказа явно несъгласие още по време на обсъжданията, а след това организира и серия от протести и общински референдум. На допитването жителите масово гласуваха против идеята за добив на газ. Хората изразиха притеснението си, че има съществена опасност от отравяне на почвата и подземните води, с което ще бъде унищожено земеделието, което е основен отрасъл в региона. Като допълнителен мотив бе посочено, че прогнозните оценки на инвеститора показват, и малко количество газ, което няма да повлияе съществено на енергийната независимост на България.